Здравейте, потребители на Vbox. Аз съм Minecraft 2233 и днес организирам конкурс. Значи днес сме 2 март. Срока да се запишете до 7 март. В коментарите се записвате. Аз ще видя кои сте участниците. До 20 марта срока да се направите лорът на Flat Grass, който ще играете на Creative. И трябва да направите много добър свят. После до 25 ще трябва да направите клип на вашия world, за да видя как е направен самия world. Да не си пращам работи глупости, качвате го в Vbox, пращате ми линка и сте готови. Победителя може да играем заедно.